Здравейте, аз съм Влади Зомбори, а това е BG версия, зоната, в която българската музика звучи в неочаквано добри версии. Предстои ни едно специално и вълнуващо издание на BG версия, което ще си има двама любими изпълнители, но и двама водещи. Нека посрещнем колегата Наско Стоянов от BG Радио. Здравей, Влади! Здрасти, Наско! Здравейте и на зрителите на БНТ HD и БНТ 1 и на слушателите на BG Радио. Това издание на BG версия е посветено на най-голямата звезда на BG Радио – Ана Мария Тонкова. Музикален директор и един от създателите на най-българското радио преди повече от 15 години. Ана Мария постави знака BG пред българската музика и го превърна в критерии за нещо хубаво и добро. BG Радио, BG версия, BG изпълнител, BG изпълнителка, BG дует. Ана Мария даде блясък, самочувствие и вяра на българската музика. За нас и за всички български музиканти, Ани е пример за всеотдайност и любов към българската песен. Всяка година ние изказваме своята голяма благодарност към нея по начина, по който можем най-добре – с песен. Точно така, Наско. В това издание на BG версия с огромно удоволствие ще ви представим един дует, който е заедно вече 20 години и сега с песен ще ни разкаже какво беше за всички нас Ана Мария Тонкова. Нека посрещнем на сцената Боби и Заки от дуета Веню. Заедно тази вечер изказваме своята любов и признателност към Ана Мария. Спомни си ти за мен е песен, която посветихте на Ани. Така е. Когато Боби ми даде мелодията с някакъв примерен английски текст и почнах да нахвърлям някакви думички. В интерес на истината, в самото начало нямах много точна идея за какво ще е песента. Но първата реплика, която ми пасна много добре в мелодията, която Боби ми беше дал, беше всъщност първия стих на припева. И това беше «Спомни си ти за мен». И в момента, в който написах «Спомни си ти за мен», първият човек, първият образ, който ми излезе пред очите, беше на Ани. И оттам насетне целият останал текст дойде много, много. Този виртуален разговор. Да. Аз имах малко трудности с пеенето на песента в студио. Нещо не се получаваше. И накрая просто си отворих една снимка на Мария. Всички знаем тази снимка, тя е много усмихната. Сложих я на телефона пред мен до текста и всичко стана така. Разбира се, имайки образа на Ани пред нас с тази песен, поне в моето съзнание до много голяма степен е съществува и това, че всеки един човек, и аз съм убеден в това, има един или няколко приятеля или хора, за които задължително се сеща в различни моменти. Дали когато му е много трудно и образа и мисълта за този човек му помага да оцелее, да преодолее трудността. Дали когато е много весел и иска да сподели тази своя радост, човека с който иска да я сподели, го няма. Тези хора могат да са реални, живи хора, може да са хора, които са били в живота ни и вече ги няма. Някакси много ми хареса това, че се получиха думите така, че много хора могат да припознаят себе си и своите взаимоотношения с други. И могат да се обадят на някой веднага, след като чули тази песен. Много хора ни казват, да, чух песента и веднага се сетих за Еди Койси, който от не знам коя си година е в Щатите, който от не знам коя си година е не знам. И му писах, или му звъннах, или такова нещо. И ако тази песен успява да предизвика такава реакция, ние можем да бъдем само изключително щастливи като автори, че по някакъв начин вълнува, докосва хората. Умора и когато ме няма
легне тревога. Представи си, че сме двама. Когато ти си самотна, сякаш никой не те разбира. Когато се чувстваш безплътна и тълпата с празен поглед в теб се взира. Спомни си ти за мен и в безкрая. Погледни и потърси ме, дори нереален. Си мислиш, че падаш, и когато от страх се стряскаш в съня, когато усетиш, че страдаш, знай, че няма да останеш пак сама. Да. Спомни си ти за мен. Погледни и потърси ме, дори нереален. Ей, ти намери ме. Спомни си ти за мен. Много специално е това издание на БГ версия, понеже то е посветено на любимата ни Анна Мария Тонкова. Кога и къде беше вашата първа среща с Анна Мария? Театъра на университета, в студентски театър. Как сега ли се казва? Алма Матер. Алма Матер на Софийски университет. Имаше концерт Медикус. Субдибула и ние. Субдибула и ние. И дъщерята Виви на Анна Мария. И беше казал, бе, тия двамата са, не смисъл, много са готини, ела с нас да ги чуеш. И след като свърши концерта, Виви ни представи на Анна Мария. И първият въпрос на Ани беше, вие що пеете на английски? И се започна ние с двучасов спор на едно кафе, което вече го няма. Ние искахме да ставаме световно известни, искахме да пеем на английски. И тя каза, вижте, по-добре е публиката да ви запее тук в България песните. И тогава, ако искате да ставате популярни в света. Общо, просто дето... ще потънете в океана, мисля даже, че цитирам думите, защото са запечатани в съзнанието ми, ще потънете в океана на англоязичната музика. Никой няма да разбере кой. Беше абсолютно колкото права. Колкото и да сте добри. Абсолютно права беше. Много бързо станахме много близки приятели. Ние бяхме почти всеки ден на гости от тях. Излизахме заедно, много говорихме за изкуство, за култура, за музика. Дължи... Я лехме поп-фана, Мария, да говориш. Такива дължи години ми, бях. Дължи ми страшно много за тази огромна любов, която имаме не само към българската музика, защото тя обичаше не само българската музика. Тя беше, може би, абсолютният меломан, който аз съм срещал в живота си, който слушаше всичко, знаеше всичко. И някак си и двамата прихванахме това от нея и това страшно много обогати музикалната ни култура и ни научи да чуваме, не само да слушаме музиката, но и да я чуваме. И много, много неща ни е научило и това е нещо, за което можем да разказваме с часове. За нея много можем да разказваме с часове.
очи. Не разбрах кога и как, защо затворих очи. Всичко се промени. Времето за миг се спря, не се окасна и изчезна в нощта. Вчера не продължи, а утре свърши преди. Няма да помним, няма да помним днес. Няма да забравяме, няма да забравяме днес. Споменът от вчера е едва доловим. Жаждата за утре е неотолима. Но не отваря очи. През времето с теб ще спре и ще се научи. Дали да продължи и на къде да върви. Без съжаление, без мъка, без тъга. Невъзможно е, не виждаме брега. Някоя друга весела история, като примерно тази за вечерта, в която стояли Боб. Ние ходихме много често, ние познаваме Виви и Сашко от много малки. Да. Сашко и Мария, беше... и Яни. И Мария, Яни, да. Децата на Мариана. Сашко тогава имаше трудности да каже буквата Р, дори си спомням, нали? Трябваше да ходи на логопед заедно с Ана Мария, за да каже Р добре. И бяха такива години, 90-те, края, началото на 91-та, нещо такова беше. Началото на демокрацията. Да.
Абе, бяха трудни години общо взето. Трудни, но със страшно много надежда, страшно много светлина някъде в далечината. И когато в далечината има светлина, има хора, които имат желание да стигнат до тази светлина, те обичат да се събират заедно и да си говорят как могат да стигнат до тази светлина. И отивайки една вечер, ни замириса на Бобец, тя имаше един мини-бар. Те си бяха гладни години да си говорим, Бобец и беше лукс. Имаше един мини-бар в тяхната кухня, седнахме там и хапвахме доста сладко общо. Беше много, много хубаво. А сега предстои, живели ли сме някога преди? Това е песен, която ни е много скъпа, защото може би някои хора си мислят, че всъщност Бягство е нашия първи сингъл, но те грешат. Нашия първи сингъл е песента Живели ли сме някога преди и ние имахме невероятния късмет и невероятното щастие тази песен и видеото към него да се въртят през 1994 година в паузата на световното първенство по футбол, когато български национален отбор стигна до полуфиналите. Пълни глас това време. О, да. И това е песента, с която за една нощ или за едно световно първенство... От никой станахме Авеню. От абсолютно никой. Хората вече знаеха кои са дуета Авеню. Идвам тук за първи път, а тъй познато ми е всичко и този стар и прашен път и тази къща сгушена в листата и този прах от стъпки побелял завръщам се като в роден дом, в който сякаш съм израснал, стъпвам тук за първи път. Ти си
Предстои концерта ви в зала 3 на НДК. Датата е 16 ноември. Какво ни очаква тогава? Надявам се много приятно преживяване с публиката, защото ние осъзнахме колко тя ни е липсвала в тия години, когато не сме правили концерти. Ние всъщност имахме един концерт в София преди едно време. И когато започнахме поредицата от концерти от миналата година, осъзнахме наистина колко са ни липсвали тези контакти с публиката на живо. Искаме да им представим на хората в НДК някои песни, които те не са чували, защото ние в момента работим по нови песни. Ние се надяваме и вярваме, че всъщност този концерт ще е промоция на нашия нов албум. Каква? Виж сега. Не мога да не го кажа. А повече от половината песни за албума са готови и записани. Известна част от тях са вече, от останалите са и написани, т.е. предстои да бъдат само записани в студио. Така че наистина със сигурност ще има няколко песни, които не са чували. Ще поканим и наши приятели, които да пеят някои наши песни с нас. Надяваме се да откликнат на тази наша молба. Трима от тях вече са откликнали, но няма да ги казвам. Добре. И наистина искаме просто хората, като излязат от концерта, да кажат, беше супер приятно преживяване. Сега ще чуем Скрита самота, но не във ваше изпълнение. И слава Богу, бих казал аз. Скрита самота е първия сингъл от последния ни студиен албум, който се казва Веню, излезе през 2002 година. И когато започнахме да подготвяме концертната програма, точно тогава бях работил с Пламен Иво в формата. Си казахме, Боби, дай да поканим Пламен Иво да изпее тая песен, ще им пасне страхотно. Дойдоха на репетицията и след като те изпълниха, както Боби каза... Ние няма какво да пеем повече. На тях им пасна страхотно, защото енергията, която дават е тази, която ние имахме едно време като млад дует. Бидейки братя, двамата страшно се допълват. И смятам, че това, което те дават на Скрита самота, е нещо, което ние не успяхме да дадем тогава. Yeah.
Блестящи музиканти сте събрали на сцената на БГ версия тази прекрасни вечер. Прекрасни са, да. Няколко думи за тях. С Стефан се знаем от много време, когато беше в Gravity още. В Лудгидия. В Лудгидия, много преди Gravity. В Лудгидия, после Стейн. Заки ме запозна с Юлиан и с Штрекс, които са на клавира и на... С Юлиан се запознах в X-Factor. И на китарите. Васко Иванов го познавам от времето, в което работеше в Edit. И с него започвам да правим новите аранжименти. Ето поредната група, която ми липсва. Да. И Gravity, събрахме ги. Поредната група, която не я чуваме и не я виждаме никъде. И им казахме, вижте, искаме да направим едни концерти. Това са нашите песни. С Васко направихме аранжименти, които страшно много си паснаха. Штрекс и Юлиан направиха чудесни вметки в тях. И има една синергия, която се получава, когато сме на сцената заедно. Те ни дават страшно много и се надявам ние да им даваме също. Юли доведе Хриси, която е негова приятелка. Хриси доведе Боряна. С тях също си паснахме много просто. Има едно мислене. Много е важно, когато хората за теб и около теб са толкова бетонни, че ти си абсолютно спокоен и можеш да не мислиш за това, което правят музикантите. Да знаеш, че и те знаеш, са абсолютно... Само аз мога да сбъркам. И да знаеш, че ти си единственият, който може да сбърка. Ние най-често бъркаме. И да се фокусираш върху собственото си изпълнение, върху своето собственото си представяне, а не да трябва абсолютно да слухтиш косъм. Абсолютно сме сигурни в тях отзад, така. Това спокойствие е страхотно. Сега ще чуем нещо съвсем ново, може би за първи път. Това е новия сингъл Лъжи. Лъжи е песен, която включихме в концертната ни програма, но с абсолютно нов аранжимент. Знаеш ли защо? Защото аз му казах на всяка преди една-две години, абе, съжалявам, че не пуснахме Лъжи като сингъл тогава, който излезе албума на Авеню. Защото според мен в тази песен имаше достатъчно нерв да я пуснем тогава. Но преценихме, като сингъл. Но преценихме да пуснем Скрита самота и другите песни, които са от албума. И някак си я позагубихме. И в момента, в който с Васко направихме този аранжимент, който в момента представяме, дори в малко по-твърд вариант на другите концерти, Заки каза, Боби, страхотно е. Може да я пуснем спокойно като сингъл. Твоите очи, в моите ти погледни, и за миг дори с теб да помълчим. Поглеждам в твоите очи, няма друго в тях, освен безброй лъжи и познатия страх. Не дей да се страхуваш, не дей. Не измисли своята нова лъжа, не дей. Аз разбирам какво ще спестиш, но погледна в твоите очи. Че няма капка смисъл в това, че всяка твоя лъжа затваря всяка нова врата към мен. Твоята ръка, дори
затваря всяка нова, нова врата към мене. Сега следва Пропилени дни, една песен, която ще изпълните заедно с Теодора Цончева. Заки, много държа да ти кажа какво сподели с мен преди малко Теди, че нейният най-щастлив момент е момента, в който те е срещнала. Това наистина е... Изчервих се и наистина е много вълнуващо, защото за мен срещата с всички тези млади деца и в частност с Теди също е нещо, което промени изцяло живота ми. Може би работата ми в формата, срещата с хора като Теди, като Нелина, като Пламен и Иво, по някакъв начин ме върна към желанието ми аз самия да се занимавам отново с музика, отново да създаваме с Боби музика. И когато подготвихме програмата за БГ версия, аз знам, че Пропилени дни е любимата песен от всички наши песни. Това е най-любимата песен на света. Казвам, Боби, байде да покажем Теди. Той вика, разбира се, искам да я покажем да изпее Пропилени дни. И той вика, да, разбира се, звъннах и горе-долу реакцията и беше почти такава, каквато когато и се обадих, за да й кажа, че я връщаме. След като я бях върнал от къщата на съдиите, я връщаме обратно в шоуто. Страшно много се израдва и... тия моменти, когато виждаш хора, които са щастливи от това, което правят, от това, което им се случва, в края на краищата те зареждат да продължиш да бъдеш човек, да продължиш да бъдеш творец, да продължиш да се опитваш да правиш някакви жестове, защото иначе живота ни става страшно сив.
Сега стигаме до един традиционен момент в БГ версия. Топ 3. Кои са онези три песни, за които се сещате веднага в момента на Prima Vista? Аз ли почвам? Хората сигурно ще се учудят на това, което ще кажа. Но без обяснение, дай име. Парчето на Гери Никол и на Криско. Първи сингъл на Гери Никол. За мен е убийствена песен, защото ми дава енергия, как която... Как се казва? Елай си вземи. Хора, аз казвам парчето. Отде я знам как се казва парчето сега. Нека сега да го видим. Гери Никол и Криско и Елай си вземи. Коя е следващата песен? Втората в топ 3. Няма чакай на Фо. Фо ме кефи страхотно, като хип-хопър и смятам, че трябва да има доста по-чести хора като начин изразяване в това парче. Няма чакай сам, няма как да бъда кратък, но заради теб и мен ще продължа нататък. Ето там някъде ме чува някой като теб и мен. И то тогава няма чакай сам, няма как да бъда кратък, но заради теб продължа нататък, ето там някъде ме чува някой като теб и мен. И то тогава няма чакай. Видяхме Фо и няма чакай. Заки, какво ви рече? Аз без да се замисля казвам Белослава и графа съм. Защо сън на Белослава и графа? Първото, което е, че съм фен до гроб на Белослава. Имал съм удоволствие да работя с нея. Имам удоволствие да съм много добър приятел с нея. Имам удоволствие да се радвам на всяка песен, която прави. Тази песен не прави изключение. Но към това, което е Белослава, когато прибавим и това, което е графа, с абсолютно всички качества, които притежава този невероятен музикант, мисля, че са оцелили не десятката бонзай от всякъде. Парчето звучи страхотно. Двамата пеят по начин, по който могат да те докоснат. Нито крещат, нито правят и други такива. В смисъл, просто пеят много хубаво. И това търсим. Да, и са направили много красиво видео. Тоест, целият пакет, който може да ми достави естетическо удоволствие и на очите, и на ушите, го има в тази песен. Нека да видим сън на Белослава и графа. Всяка нота е за теб, като музика си в мен, като топлото неко лято в сърцето ми. Любовта ми в теб живее, песента ми за теб бе, като нежната златна песен в сърцето ми. Да благодарим на прекрасните музиканти. Стефан Попов, ударни. Васил Иванов, The Editor, Programming. Юлиан Янев, клавишни. Щерион Пилидов, китара. Христина Нейкова и Боряна Декова, вокали. Това беше специалното издание на BG версия, песен за Ани, спомни си ти за мен. БГ Радио и името на Анна-Мария Тонкова винаги ще вървят заедно. За мен, като част от екипа и за всички приятели и колеги, Ани е вдъхновение и затова наградата БГ Вдъхновение на годишните музикални награди на БГ Радио носи нейното име. Влади, чувствах се като у дома си. И аз се чувствах много добре в твоята компания, Наско. Това беше един изключително емоционален старт на новия сезон на БГ версия. Гледайте ни по BNT HD, BNT 1, следете БГ версия и във Facebook, и в канала, и в YouTube. Слушайте неочаквано добрите версии на българските хитове и по BG Радио. Само така животът ви може да е хубава българска песен. Чао и до скоро! Дали навън вали,
не ме е страх от теб, не искам да остана тук. Това, което остава да направя пак, е да бягам за кой ли път аз. Признавам пред теб, че не мога да бъда сам. Безброй години, години наред, аз не мога да спа своя бяг. Защо повярвах на думи, в които не вярва и малко дете? Защо избягах? Защо повярвах? Дали дъждът навън или студът в мен е това, което спира моя бяг, оставам тук. Не знам дали страхът, че връщам се отново тук, като странник без подслон, загубил своя дом. Ме спира сега, за кой ли път аз? Признавам пред теб, че не мога да бъда сам. Безброй години, години наред, аз не мога да спра своя бяг. Защо повярвах на думи, в които не вярва и малко дете? Защо избягах? Защо повярвах? Защо избягах, защо повярвах?